Здравейте! Аз съм Бат Петър. Да, днес имам кукълче. Нали вижте късната и кът. Имам кукъл. Съм още не, защото си имам кукъл. Да, добре, здравейте YouTube, аз съм Red Bull 09 и днес снимам отново в Minecraft България. PvP България, сервера си е много як, пак го казвам, не се подмазвам така. И този епизод е специално за къщата ми. Искам да ви я покажа как съм се развил и особено и аз как съм се развил. Така, значи, нека ви покажа, значи първо главите. Ето виждате тези всички глави. Готини са. Това са всичките от PvP-та, нали? The fuck. Добре, лагна нещо сървъра. Сървъра са нещо много лаги, не знам защо. Ужасно много лагваше. Така, ето. Значи, това са ми главите всичките. Тук ми е това. Такова, стаята за полшинки. Ето, имам за отвара, за отрова, за невидимост, за спид, за скорост, нали? За огненна издържливост и за сила. Имам и сила, и 2, и 1, нали? Тук са ми материалите. Така че съм си вземам кирката. Така. Тук права. И тук нещо съм правил. Така, това ми е феринчката. Ето я. За деня. Тук, както спомняте в миналия епизод. Да, сега няма да снимам много, защото сървъра е ужасно много и както виждате не мога да отворя чеса, дори ме върна. Така. Ето, тук ми е рекордата. Няколко стака, 6 стака диня. Нали, да, фак, пахтила бе. Извинявам се, нали, обаче сървъра на нещо да ми направи и ужасно много лаги. Да, махнах тази фермата, която говорех, още в началото, още първия клип, понеже не ми се занимаваше, не знам редстона дали е позволен, изобщо да не говорим глупости, не искам. Нали, тук ще има нещо, да, тук тази, ходих за такива лияни, за да се ходи по тях. Тук направих цветенца, не техните глупости, така тук фермичка, тук е главен скелет. Значи тук вече не живея сам, живея с едни мои трима човека живеем в къщата. И тук започнаха да правят някаква си XP ферма, която ще е без спаунери. Някакси, не знам. Той сам си я правеше, не знам. Сега съм го наяпитал. Така аз направих, погледнете. И аз направих... Да, много съжалявам, сървъра много лаги. Както че как ме връща. Така. Аз направих XP ферма. Тук стоим за скелети. Не е кой знае виждате скелет. Вече дори не мога да го бия. Епизодът ще бъде много кратък, защото много лаги. И как може да си щупа меч? Нищо. Имам меч с такова. Съм 30 рил. Смятах да го енчатна, но с такъв лак няма. Така. Така. Толкова лаги, че сега ще ме върне и да. Да, сега мисля, че ако... Да, сега мисля, че ще... Не. Нищо не знае. Не знам, много лаги сервера, много се съединявам. Дали че е струма, ето тук го отвоих. Тук си направих ферма за един недър лаг, нещо се забрави светава. Както виждате, доста готина е тия имам. Вече имам диамант или мечове доста. Така. Ето.
Тук направих някакво левелца, някакви записи. Така. И тук е enchant table, който стига до 300 лева. Ето вижте. 30 лева. И аз смятах по време на епизода да се енчант на меча, но с такъв лак не знам беше стане, защото ето виждате, сложил съм го, а то дори не се казва, че има енчанти. Ще съм сложил нещо. И дойде смятаме какво да бъде. Да бъде, да не бъде, да бъде, да не бъде, не бъде, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. О, добре, нечупливост 3, острота 3, отблъскане 2. Така, доста е добър мечът. Острота 3, отблъскане 2 и нечупливост 3. Добре, на мен не хареса. 30 лева, бива. Добре. Енчантах си меча. Да. И... така. Чакай се, ето така. Добре, това ще бъде от мен. Аз бях Рего, вие бяхте с мен. С кокълът ми и с баб Петър. I'm sexy and Удавих се. Така, нали? Абонирайте се, харесайте, давайте, нали, споделяйте, правете някакви глупости там, като искате. Пишете коментари на какви други игри да снимам, защото не знам. Мога да снимам на Far Cry 3, на Мъта. Пишете само и да снимам или с приятел. Така. Това беше от мен. Вие бяхте с Бат Петър и кокала му. Да. И до следващия път. Хайде, чао ви!